Здравейте, машинки от Iron Bros. Тази вечер ще правим боски, гърди. По принцип трябва да правя гръб, обаче вчера пропуснах, не можах да дойда и ще направя гърди днеска. Малко по-нестандартна тренировка за гърди ще ви покажа. Нали, не включва да почнете с базови упражнения и ми трябва да има малко рутина, да сменяте упражненията, защото мускулатурата свиква и не расте. Гледайте и се наслаждавайте. Загряваме първо. Както казах, загряваме. Паузираш. Паузираш. Така, приятели, показвам ви. Това е последната серия. Направих 3. От 12 до 15 повторения, 4 работни серии. Let's go, baby! Така, след това идвате на спит машината, пак с наклон за горната част. Знаете, че горната част винаги изостава. Up. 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 Така. Абсолютно същото нещо правите, което правихме и с дъмбелите. 4 серии по 12-15 повторения. За да видим след малко. Така, след това отивате пак на пейка, само че право положение, не под наклон. Правите пак 4 работни серии по 12-15 повторения. Целта на упражнението не е толкова с големи дъмбели, а да се натоварите правилно. Следващ малко на другото упражнение. Май да стигам. Така, машинки, след това идвате да правите флай с въжета. На месец се бати Адидас. Anyway. Идвате, правите крос. Чай, че се отрепам.
Не съм броил, ама мишцата достатъчно. Пак 4 работни, 12-15 повторения. Хайде на следващото упражнение. Така, след това идвате да правите пак флай, само че на машина. Апа! Три, 4 работни, 12-15 повторения. Казвам 3-4, защото вече правихте въжете, вече стават прекалено много работни серии и много упражнения, защото продължаваме. Айде на другото. Така, и за финал, ако може да правите кофички, let's go. Тук малко е ниско, не е много готино, но горе-долу по-добре нищо. Така, също така прави половер. Сега ще ви покажа. Ето, пристъпваме на половер. Being a soldier is exciting. You already know that. What you want to know is, what's in it for me? I wanted to learn leadership skills from the experts. I want to get these qualifications. I wanted more confidence. And look, I'm on radio. That's what was in it for me.